Забравете стандартните тапети. Dallow ви предлага нещо много повече. Дизайнерски решения, създадени специално за вас. Имаме хиляди впечатляващи принтове, но знаете ли какво прави нашата услуга наистина уникална? Можем да създадем тапет по ваша идея, абсолютно оригинален, неповторим и само за вас. Може би търсите конкретен дизайн, но не го намирате никъде. Искате да комбинирате цветове, текстури и елементи точно по ваш вкус. Няма проблем. Ако търсите функционална алтернатива за детска стая, дизайнерските тапети от Dallow ви дават идеална възможност да го направите. Изненадайте детето си с една от любимия му анимационен герой или предпочитаната от него тематика. Те са лесни за почистване, ефективни и издръжливи. Какво повече може да искате? Пратете ни вашата идея и ние ще ви предложим уникални варианти. Тапети, които няма да откриете в никой каталог и които ще превърнат пространството ви в наистина неповторимо. Вие заслужавате нещо специално. Свържете се с нас за индивидуална поръчка.